Анджела Фелисиано from Bloomberg London. Включваме Анджела Фелисиано от студиото на Bloomberg в Лондон. Здравей, Анджела, какво ново на пазарите? Добър ден от Лондон. Европейските акции са стабилни. Трейдерите преценяват оптимизма, че ваксините ще бъдат ефективни срещу новия вариант на COVID на фона на тревогите за икономическия ръст. Сток 600 истри пораните ръстове се търгува без особена промяна, воден от имотния, здравния и телекомуникационния сектор. Енергийните акции се понижиха. При отделните компании акциите на UniCredit поскъпнаха с 8,4%, това е най-много от ноември 2020, след като италианският кредитор каза, че ще върне поне 16 милиарда евро на акционерите до 2024. Акционерите на най-големия търговец на облекла в Полша LVP и на Лореал също поскъпнаха. Междувременно тук в Великобритания премиера Борис Джонсон обяви нови мерки за ограничаване на разпространението на новия вариант на вируса, включително задължителни зелени сертификати и препоръка да се работи от вкъщи. Според Bloomberg Economics това ще струва на британската икономика по 2 милиарда паунда или 2,6 милиарда долара на месец. Британския паунд падна на годишно дъно, след като Goldman Sachs понижи прогнозата си за ръст на лихвата във Великобритания заради несигурността от Омикрон. В момента кейбъл е 1,32. В Азия акциите поскъпнаха, въпреки че китайските Evergrande и Kaisa Group официално са в дефолт по дълга си в долари. Към предстоящото отваряне на Уолл Стрит, контрактите се понижиха, след като S&P 500 и технологичния NASDAQ 100 разшириха ралито. Долара поскъпна, американските държавни облигации се понижиха. Доходността по 10-годишните американски облигации спадна с 2 базисни пункта до 1,5%. При суровините петрола се понижи след 3-дневния ръст. Трейдерите оценяват смесените сигнали как може Омикрон да се отрази на търсенето на горива. Брент се търгува под 76 долара за барел.